сега ще ти изготвя ребърца в Делимано мултикукър. Да ги овкусим малко със сол и червен пипер. След което слагаме горчица. Аз използвам едрозърнеста, защото е по-лесно и по-вкусно. Тайната съставка за крехките ребърца е Делимано мултикукър. Слагаме една мерителна чашка бира. Затваряме. Сега е ред на Делимано мултикукър. Крехки сочни ребърца, сготвени в Делимано мултикукър. Сега ще ти изготвя ребърца на тука мула. А сега ще ти изготвя ребърца в Делимано мултикукър, чули? Супер! Искаме ли още? Не. Използвам една стара пеща. Така направените ребърца. Слагам ги, айде! Стоп, има ли бе? А сега е ред на мултикукър. Мога да свира на ребърце. Мога да го върна. Защото много излезе.